Ако миналата година китайските марки на автосалона в Мюнхен бяха само 4, тази година те вече станаха 8. Една от тях е Leap Motor, която освен познатите в Европа C01, 03 и C10, показа пуснатия в края на 2021 в серийно производство C11. За марката се заговори много, след като Volkswagen обяви, че ще използва тяхната платформа за производство на автомобили за китайския пазар. Групата Stellantis също води преговори с Leap Motor. Дизайнът на C11 напомня на онзи при модела Kodiaq на Шкода. Кросоверът е дълъг 4 метра и 75 см, широк 1 метър и 91 см и висок 1 метър и 68 см. Между осието е 2 метра и 93 см. Клиренсът е 180 мм, обемът на багажника е от 427 до 892 литра. Задвижването става от монтиран отзад синхронен електромотор с мощност 272 конски сили и 360 Нм. Предлагат се три варианта. Всички се ускоряват от 0 до 100 за 7,9 секунди и имат максимална скорост 170 км в час. Първият е Industry Edition с тройна литиево-ионна батерия с капацитет 76,6 кВт часа, осигуряваща автономия до 510 км. Вторият – Luxury Edition с литиево-желязно-фосфатна батерия с капацитет 78,5 кВт часа и автономия също до 510 км. Третият – Exclusive Edition има тройна литиево-ионна батерия с капацитет 90 кВт часа и автономия до 610 км.